И здравейте хора, добре дошли в новото видео. Днес ще играем Mudfoot. Завършвам се с видеята след бая кратка пауза. Трябва да изберем формацията. Може би 4-3-3. Пишете долу в коментарите идеи за видеа, ако имате. Мога да ги направя. Така, капитан. Може би Нуно Мендеш. После вратар да изберем вратар. Донарума. Знаете ли, че избера Донарума, защото мога да пасне, ако се ми даде ПСЖ играч. Пачо. Добре. Пачо. Вземе Пачо. Така, после я видим как ще се свържат. Май най-високо рейтнатия ще дадем просто. Да, най-високо рейтнатия мисля, че ето този. Рече той ми е по... Добри футболисти. Я видим как ще се вържат. Добре, Лукас Васкес може да се върже. Зелено ли? Взимаме го, избираме него. Така, мале хора, какви са тези картички, бе? Вие луди ли сте? Може би Белингъм, защото се вързва с Лукас. Пък и кемистрито се дига до 53. Ама с депо се дига до 54. Ами ще взема Белингъм. Уоу. Колко е? 57, 57, 57, 57, 56 така. Може би ще взема Рабиот. Жоао Невеш. Гравенберч. Извинявам се, ако го произнасям грешно. Араухо като CM ли бе? Дем. Най-вероятно ще взема Жоао Невеш. Така. Мале хора, какво? Ей, no way, брат. Взимам Баркола 99 Баркола. Това е нереално. Това е нереално. Исак 99. Проблема е, че нищо не се връзва. Въпрос ще взема Исак, понеже е най-високо рейтнат. Да, благодаря ти, игра. С какво да го свържа? Никой не се дига кемистрито. 79, 82, това ще взема, защото е... Уоу. Calm down. Взимам за резерва Хуан Гарсия. Тюран Бланк, моля! Това е инсейн. Ама Араби, има ли Сиби? Делайт. Сиби от Франция, това е Араби. Да, взимам Бланк. Ето така, 99 ни е кемистрито. Инсейн отбор. Също така пишете долу в коментарите други идеи за видеа. CM Камавинга. Взимаме Камавинга чат. Аз па чат. 100 кемистри. Добре ли, гайс? 100 кемистри. Wow. Calm down. Играта ми прави коледни подаръци. Нямам CDM обаче. Нито кам. Имам CM Витиня. Ама той не се вързва. Добре, ще взем Витиня. Пада ли кемистрито? Пада, много пада. Това е най-високо рейтнатия. Ето. Стърлинг. Май ще вземем Стърлинг. Александър Арнолд.
Игра старата версия, за това е в Ливърпул, така че извинявам се за което. Винисиус Джуниор. Няма да го взема никакъв шанс. Страйкър. Аз имам ли? Макар че мога ли да го пусна от дясно? Сега ей тук. Добре, трябва да видим. Късно се сетих. Алварес. Не. Тига си ми давал защитници в игра. Не. Малко сме прецакани. Чакай. Ай, ще го оставим така. Мисля, че това е много добър играч. Аз играч много добър отбор. Рейтинга ни е 195. Това е инсейн. Ще си го сейвна. Това е инсейн. Така, ще играем Draft Cups. Нокаут. Айде, почваме. И почваме, дами и господа. Имаме атака. Добре, браво. Карваме гол. Защита. Браво на Донарума. Това е легендарен вратар. И в реалния живот. И в реалния живот е много добър Донарума. Само дето... Left flank. Мисля, че ми беше най-силен. Да. Всяко има повече. Няма. Добре. Карваме го. Тръгна да казвам, че Донарума не трябваше да го продават. Айде, карваме гол. Браво на вас. Много добре се представяме. Нуно Мендеш. Шанс за атака. И топ Пикфорд. Вкарват ни. Не е добре. Няма да правим смени. Не. Добре, печелим този матч. Мисля да изигра... Не. Айде, ще направим още един драфт. 3-4-3. Пак почваме силно. Жоао Педро. Отново Донарума. Рубен Невеш, Секо. Секо пък какво общо има с Донарума? Бастунчето. Аз така му викам. Да, слагаме бастунчето. Това не е добре. Май ще е най-високо рейтинг, е това. Рубен Невеш. Мориньо ще вземем. Това няма разлика. И така. Уау. Чил.
Това е insane, което се случва в момента. И се чудя малко. 41, 36, 35, 36. Ще избера Ханзен. Отново Рубен Невеш. Три пъти вече ми го дава да избирам. Педри. Уоу. О, добре, без да иска го натиснах, но беше добре. Гайс, кукваме ли? Кукваме ли? Я пишете в коментарите дали кукваме. Не кукваме. Браво. Стига, бе. То от Челси ли трябваше да избера? О, добре. Педронето. Я продължаваме. Чакай. Пада. Много силни картички. Охо, като нямаме много. Ето така е. По-добре. Белингъм, Гакпо, Сием. Ми трябва. Така. Тая, че е най-високо рейтинга. Меси. Хора, пишете долу в коментарите Меси или Роналдо. Пишете вие за кой сте. Феран Торес. Не. Така. Перфектни сме. Дембеле. Дем. Добре. Много падна. Рафиня. Паднал с 2. Пък повече си пасва да това. Халанд има защитник ли, бе? Дем чат. Не мога спра да казвам чат. Кабараш Хелия. Не, много падна. Ето така. Може би след този драфт ще приключваме с видеото. Малко ще е кратко, но драфт къп ще играем. И този няма лошо. Даже може и да е по-добър, знаете ли. Има Алисон като вратар. Почваме. Мадуеки сме го контузили. Интересно. Шанс за гол. Браво. Още един шанс за гол. Спасява Алисон,
Жълт картон за Санчо. Атака. Тук. Да. Добре. Бием го. Карваме. И не вкарваме. Близко бяхме. Нищо. Все още водим но може да вкараме. И Санчо. Бастунчето прави фал. Феран Торес. Пас. Феран Торес. Ооо, не. Маства откъде трябва да го знам. Ой. Дефендър. Така. Това не ми харесва. Окей, избрахме възможно най-доброто, между другото. Сега де. Добре, печелим. Как така? Стига де. Не направо ме убиха. Вкарваме. Браво. Само ни трябва да задържим резултата и печелим. Печелихме. Браво. Хора, това ще е за видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мажете лайка, абонирайте се за канала и до нови срещи. Чао!